Здравейте! В днешното видео искам да ви кажа какви езици искам да уча от тук нататък. Английския разбрах, че не е мой език, но сега до края на втория семестър там, защото ще го учим 2 години, нали? 2 години трябва да се напъна да го уча малко, но после го зарязвам. Няма да го зарежа, но просто разберете, трудно ми е английския. Мисля да уча руски. Поне руски е по-лесен, хора. Там има много лесни думи, които веднага мога да ги разбера. Да? Сега не знам нито една дума на руски, обаче сега тоест от другата седмица, т.е. не от другата седмица, когато ми минат изпитите, ще започна да си уча, нали, други езици. Сега ще ви кажа, ще ви ги изборя. Руски, италиански, френски и последния език, който искам да уча е испански. Така. Но руски най-много искам да уча. Просто според мен ще се справя. Ако избереме всички ако избереме всички да учим руски, нали, от втората година или там от третата, мисля, че ще се справя. Макар че никога не съм го учила, аз в гимназията учих немски и английски, но мисля, че ще се справя и с руския. Руския е къде по-лесен от английския. Макар че в руския има няколко падежа, но мисля, че ще се справя. Това не е проблем. Руския е просто много хубав език. Той може да отвори доста врати. Макар че сега не може да се ходи в Русия, нито в Украйна, но това няма значение. Харесва ми този език, Харесва ми този език. И искам да го уча, ще ми е интересен. Много е лесен руския. Баща ми също го е учил. И казва, че има някои думи, които са като български думи. Нали? Руски е наистина къде е по-лесен от английския. Защото руски е като българския. А английския не е точно като българския. Даже е далеч от този език. Английския е като немския малко. Прилича на немския. Но не толкова. Така че ще избера руски. Много се моля на Господ от третата година всички от нас да изберем руски. Защото с много опит ще го науча този език. Но и ако не би трябва, т.е. ще си наема учител, ще си взема учител и ще науча целия руски. Така. Ще се хвана на бас, че ще науча целия руски. Айде да видим дали ще успея да го науча. Напишете ми в коментарите някакви въпроси на руски
и аз да се опитам да ги преведа, например. Да видим дали ще успея. 100% съм сигурна, че ще успея да ги напиша и да ги преведа. Защото това са много лесни неща. Английския не е моя език, хора. Не е моя. Много е труден.